Знаете ли, че някои антибиотици вече не действат? Защо? Защото ги ползваме неправилно. Антимикробната резистентност е една от честите причини за смърт в света. Знаете ли какво е супербактерия? Това е микроб, който не се страхува от лекарства. Когато си болен, не си сам лекар. Не пий тези лекарства, които не са за теб. Антибактериалната резистентност е заплаха за всички нас. Това не е измислено, не е за сплашване. За съжаление, това е действителността. Готов. Мама винаги ми води на лекар, преди не ми дава лекарство. Антибиотиците не помагат при настинка и вируси. Може да дойде ден, когато дори и малка рана ще е опасна. Не всеки антибиотик лекува всичко. Антибиотиците не са бомбони. Когато ги пием без нужда, микробите стават все по-силни. Днес една грешка, утре няма лечение. Микробите са невидими, но стават непобедими. Скоро утре няма да има лекарство, които да работи. Ако не завършиш лечението си, микробите се връщат по-силни. Ако не внимаваме, ще загубим битката. Някои хора вече умират от инфекции, които не могат да се лекуват. Ние сме бъдещето. Ние искаме бъдеще без супербактерии. Моля, помогнете ни.